Добър ден! Сречен рад! Шта се радите? Гипс, картон. И горе кров на някакво. А кой ради фирма? Моля? Коя фирма ради? Наша е рекламна. Горе мен. Много хубаво да работим. Да се види микрофон. Там охрани лево. И да видиш мойки сутра. Да сте ведери, не се чуе. Ние двоите снимаме да се види. Мойче, дойде да видиш.